Много пъти бъркаме емоционалната зависимост с любов, затова ще ти дам 5 ясни примера и ако се определиш с тях, вероятно това, което изпитваш, не е истинска любов. Първия е: оставаш във връзката сякаш от импулс, който не можеш да контролираш, въпреки че знаеш, че тази връзка не е добра за теб. Втория: премълчаваш това, което мислиш и чувстваш, за да избегнеш конфликт или за да не те напуснат. Третия: не устояваш границите си или не комуникираш нуждите си, само в името на това връзката да върви и да има мир. Четвъртия: настроението ти, щастието ти зависи от другия човек. Вярваш, че ако той напусне живота ти, всичко губи смисъл. И последен, свързан с предишния: най-важното за теб е връзката. Твоите планове, мечти, цели, нещата, които преди си обичал да правиш, приятели, кариера, всичко остава на заден план. Ако се идентифицира в тези примери, това не е нито диагноза, нито някаква сентенция. Не означава, че не може да се промени. Просто ще ти напомням, че няма нищо по-красиво от чувството за истинска любов, а емоционалната